Ники Нейков с Миро Казачки, лъже Миро Казачки, връща на Нейков, Нейков силно напред към Антонио Павлов, размина с топката, беше с гръб тук. Николай Никифоров, шестицата на Чавдаров, владе топката. Неточно центриране в наказателното поле. Две смени, уважаеми зрители, извършиха гостите от Столичния академик. На мястото с номер 4 Стоян Орманджиев, в игра до края с номер 11 Емил Николов и на място на номер 7 Симеон Атанасов през вторите 45 минути в игра с номер 9 Симеон Щерев. Траян Траянов, двама не се, с Георги Петков не се разбрах кой да изчисти. Топка за 15-ти номер Любомир Божиков. Шут, но и много неточно с левия крак. За ниския галип нема, много е нисък, за да овладее тази спорна топка. Наточно Янко Димитров от ръка и топката излезе. Тъч в полза на Чавдар. Нарушение на Малджански. Браво, Яни! Браво, айде! Мя! Сирни ува! Внимание, опасна топка, но отново нарушение на Николай Никифоров е отсъдено. Вдигна висок крак. Ники не трябваше по-внимателно. Знаете, уважаеми зрители, че сега много хитра топка на Антонио Павлов. Мина през Шенол Галип, през Малджански, за да попадне сега през мелето от Светлин Савчев. Дясно Миро Казачки лъже своя пазач. Пуска чудесна топка за Антонио Павлов. Шут, но отвън на около метър покрай левия страничен стълб. Мога ли само да погледна, когато аз ме записах да я кажа да имам удобно шофьора в това? Беше на първа страница последно. Топка за гостите. Контратакуват. Нарушение на Траян Траянов срещу Божов.
Най-сетне Локомотив София отбеляза гол на Берое Стара Загора, 1-0 за Локомотив София. Траян Траянов чисти. За сега и Локомотив София, и Беласица работят за Чавдар, само дето Чавдар не могат да разберат, че за да останат в групата и да се надяват на нещо повече, трябва да отбележат гол. А между другото, резултата все още Калиакра не може да отбележи гол на пловдивчани. Спартак е 0-0 резултата. А Светкавица Търговище пък праща другия застрашен в източната, Бенковски Бяла. На полувремето резултата бе 1-0 за гостите от Търговище. Внимание, разиграват гостите. Удар анемичен, далеч от вратата на Янко Димитров. Нарушение в прак, свободен удар в полза на домакините от Чавдар, далеч от вратата на Гьорев Академик. Правилно. Сега съм го спрял се. Концентрирана топка, там скача Траян Траянов, но с гръб нямаше друго какво да направи. И топката от плешивото му теме напусна очертанията извън терена. Повече от блестящо се развиват нещата за Чавдар, само че не могат да разберат футболистите на Анатолий Тонов Тоци, че ако искат да ликуват след последния съдийски сигнал, ако така се запази двубоя на стадион Локомотив квартал Надежда, 1-0 за столичния Локо срещу Берое, те трябва, дето се казва, дори с половин гол, но да е в полза на Чавдар. Топка за Антонио Павлов, много спорна топка. Владеят гостите топката там чистише много Галип, неумишлено. Правилно, браво на младия арбитър Георги Петков. Сега е картон абсолютно за Владо Йонков, шестицата на гостите. Трябва да внимават, не са чак толкова груби проявите, уважаеми зрители, но трябва и самите футболисти. Изравниха си жълтите картони двата отбора. От домакините Георги Петков с номер 3 жълт картон, Миро Казачки с номер 8, а от гостите Стоян Орманджиев, който бе заменен 46 минута от Емил Николов с номер 11 с жълт картон, и в момента вие видяхте Владо Йонков с жълт картон, шестицата на гостите. Не показват кой знае каква съпротива гостите от столицата. Нарушение и сега жълт картон. Ако се не лъжа, да, ще получи Антонио Павлов. Не видя, уважаеми зрители, Антонио Павлов, футболиста на гостите. С гръб беше към него, но извърши нарушение
и го закачи. Абсолютно правилно жълт картон. Закачи го в лицето. Тук няма исках или не исках. Въпросът е дали вършиш нарушение. В случая е нарушение. Ники Нейков там, Николай сигурно чисти Траян Траянов, Антонио Павлов с глава, но тук при висока топка с глава е ударен в тила от противников състезател, разбира се, неумишлено. Бързо влиза лекаря на отбора, доктор Иванов и носилката. Глътка въздух за футболистите и от двата отбора, а виждам, че Георги Петков па дори отпи глътка вода в тази адска горещина. Поизпотиха се яко футболистите като в сауна. Явно е получил, да, виждам лявото ухо е наранено, точно зад ухото е наранено. Ядосва се Антонио Павлов, че го няма. Шановно галит в наказателното поле, но високо и право в ръцете на Краси Гьорев. Топка далеч напред, половината на домакините Николай Божов, но тя напусна от крак на защитник на Ники Нейков. Изпълнено веднага. Продължава вече една минута. Отбора на домакините от Чавдар да е с човек по-малко на терена. Оказва се медицинска помощ на Антонио Павлов. Ники Борисов, капитана на домакините, фаулиране. Правилно решение на съдията Манев. Леско, 2-0 за Локомотив, 2-1 стана в Петрич. Продължават, уважаеми зрители, да играят и Беласица, и Локомотив София за Чавдар. Но като че ли Чавдар трябва да се решат нещата. Ето една възможност. Така желания гол да падне Никифоров, ъглов удар в наказателното поле, но там не намери Антонио Павлов. Високо топка, Малджански в положение на засада. Не се оглежда това момче, че постоянно стремежа си да се доказвали и естествено разбирам какво е напрежението, психическото натоварване. Три на 1 за Беласица, уважаеми зрители. Нещата са отясни по-ясни. 2-0 за Локомотив София. Срещу Берое 3-1 за Беласица. Току-що отбелязаха трето попадение. В 16-та минута от началото на двубоя. Чавдар Бяла Слатина, Академик София 0-0. Топка Малджански в зоната на десното крило. Двама е атакуван. Връща назад към Антонио Павлов. Много прибърза. Николай Борисов овладее Савчев с топката към Шенол. Шенол напредва.
Шут и внимание! Дуспа! Не. Удар от вратата, падна в последния момент и сега за реакцията си Светлин Савчев получава жълт картон. Заблуди ме и мен, уважаеми зрители, какво да се прави. Четвърти жълт картон за домакините. След Георги Петков, Миро Казачки, сега и Светлин Савчев, преди това и Антонио Павлов. Не мога да ги разбера, като ги гледам, защото съм бил футболист и знам кой беше. Вратата е 6-7 метра, дише и край. Трябва да натиснат, както се казва на педалите, възпитаниците на Анатолий Томов Тоци. Николай Никифоров с топката, Антонио връща му сега Ники Борисов, но там топката е избита. Много малък периметър се опитват футболистите на Чавдар да играят. И сега внимание, опасно, Янко Димитров излиза и сигурно лови. Репликата не е чупена. Внимание, това е Боджов. Внимание, анемичен удар и много неточен. Двама футболисти от гостите отиват да загряват. От тях един естествено ще влезе, тъй като те са извършили 2 смени. Трети футболист загрява, от тях само един. Явно сващане е получил на крака, на левия крак футболист на гостите при удара. Това е Божов. Отива Манев, за да види дали този футболист има нужда от лекарска намеса. Така и трябва да бъде. Не трябва да спорят футболистите на Чавдар. Съдията е този, който измерва времето. Сега трябва да се гледа и преди всичко здравето на футболиста, независимо с какъв цвят на фанелката са, от кой отбор са. Сега Вихрем Манев извиква извинете, носилката. Ако ще напусне временно играта Божов, за да му бъде оказана медицинска помощ. Накуцва с десния крак, левия. Прексова удар в полза на домакините, половината на гостите от Академик. Човек, дай му нещо, бе! Миро Казачки е за топката. Почти целият отбор на Чавдар в наказателното поле. Много неточно изби сега Шенол Галип. Води и нарушение срещу ниския Шенол Галип. Изпълнява Шенол към близко стоящия до него Ники Борисов, капитана на Чавдар. Топка за Ники Нейков. Ники Нейков в лево към Николай Никифоров. Аут. Топката е напуснала очертанията. Много силно е прати топката Ники Нейков към Никифоров. 66-та минута. Савчев се бори, там нарушение срещу него. Напред към Малджански. Малджански с глава успял. Никифоров с топката. Малко не му достигна Малджански. От тук
спорна топка. Сега Траянов дали ще надбега капитанът Станев. Станев го изпревари, овладя топката. С левия крак комбинира с деветката Симеон Щерев. Отново Станев наниса удар. Сега обаче отново Станев, но тук Шенол Галип нанася удар в кръка му и от кръка на Станев тя напуска. 67 минута от началото на двубоя. Чавдар Академик София 0-0. По-настойчивия отбор е този на Чавдар, но така желания спасителен гол не пада и не пада. Николай Борисов. Далеч надясно към Миро Казачки. Миро Казачки бързат, нервничат футболистите на Чавдар. Трябва да отиграват на сигурно топката, ако искат да се поздравят с успех. И сега контратака. Мина през трима. Внимание, опасно, но и над напречната града от крака на Нейков. Топката напусна очертанията в ъгов удар. Изпуснаха го Веселин Веселинов, 16 номер. Трима футболисти на Чавдар можеше да ги огорчи. Добре, че в последния момент с крак рисковано Ники Нейков отклони топката. Ъгов удар от дясно на вратаря Янко Димитров. Високо центрирана топка. Станев сега се опитва, но нарушение. И така, топката е в владение. Там Георги Петков рисковано чисти коженото кълбо и тук нарушение с ръка, без да иска Миро Казачки, закачи коженото кълбо. Прексовен удар в полза на гостите от Академик Свищов, централната половина на домакините от Чавдар. Внимание, добре, че Ники Нейков, Шенол Галип в ляво на Никифоров далеч в ляво на Антонио Павлов. Не препречване. Правилно Викрем Манев отсъди препречване, непрексован удар. Реагират от щаба на гостите, неоснователно за мен. Правилно отсъди Манев непрексован удар, тъй като Антонио Павлов се беше устремил към топката и футболист на гостите от Академик София не целеше да играе с топката, а да му попречи. Топка в зоната на левото крило за гостите от столицата. Засада на номер 17 Божов. Върна се на терена отново снажния нападател на студентите след оказана медицинска помощ. 19 минути до края на второто по време и засада на Антонио Павлов. Балач 3-1. Лок София води с 2-0. Нейков комбинира с Казачки.
Много пък хазартно казачки поета топка, сега се реабилитира. Падна футболист на гостите и Савчев. От главата. Чисти Нейков там. Много нарушение на Малджански, нечисто. Пренавите доста младока. На това го давам честите му нарушения. Внимание, центриране в наказателно поле. Георги Петков не виде, че зад него е капитана Станев с глава. Станев веднага Нула на нула. Няма шанс. Играят по-добре, ама неща да влада и неща. Давай, че предавай. Виждам футболист на Чавдар до извън терена, му се оказва медицинска помощ. Чистят след центриране от Тъглов, удар Георги Петков и аут. Не мога да ви кажа, но мисля, че е Ники Нейков този, който получава. Да, точно така, Ники Нейков получава от доктор Иванов медицинска помощ. Чистят безразборно футболистите от Академик. Тег ги острава тази една точка. Сега Светлин Савчев много неточно. Трябва да се пребори да си овладее топката и тук нарушение на Савчев. Изпълнено, веднага стане в топката, там Траянов овладява. Да владеят гостите от Академик топката в зоната на левото крило. Топка за капитана Станев неточна. Разиграват Нейков и Казачки. Казачки нарушение, авантажно положение. Ники Борисов, капитана на Чавдар, топката лъже. Един, двама подава точно на Антонио Павлов. Антонио към Миро Казачки. Все още топката за Антонио Павлов. Антонио Павлов да видим какво ще направи. Пак комбинира в дясно. Високо центриране в наказателно поле, но и там снажният бранител на гостите Любомир Божиков чисти. Тъч за Чавдар. Ники Борисов. И тук нарушение до сами страничната линия в полза на Чавдар. Виждам, че и либерото Траянов, той не малко пъти е огорчавал противниковите отбори с попадение с глава и той вече е заел почти целият отбор на Чавдар в наказателното поле. Назад само капитана Николай Борисов е останал и Николай Никифоров. Те правят компания на Николай Божов, единственият футболист от гостите, централната част на терена, високо центрирана топка и там ъглов удар. Рисковано защитник на гостите, чисти в ъглов удар. Отляво на вратаря Гьорев. 31 минути от началото на второто полувреме или 76 от началото на двоя Чавдар Академик 0-0. Високо центрирана топка и там Гьорев скача и лови.
Засада. Браво, браво на първия асистент Димитър Русев, столичанина. Безупречно съдейство, уважаеми зрители, до сега на бригадата на чело с Вихрен Манев от София. Топка за Георги Петков неточна. Георги Петков се бори, да видим какво ще направи. Там и все пак Георги Петков продължава. Но сега 3-2. Топка много хитро за Станев, капитана на гостите. Високо центрирана топка и добре, че резервата Симеон Щерев с номер 9 след тя Шпон се размина с топката.